Sandro. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, току-що беше внесено предложението за създаване на временна комисия, анкетна комисия за полицейското насилие по време на протеста миналия четвъртък срещу Българския футболен съюз. До тази сутрин не беше ясно как ще се разбере с глобката, дали ще има такава комисия или няма да има. Защото тъжната истина е, че парламентарната ни история, най-добрият начин да заметеш един скандал е да му създадеш парламентарна анкетна комисия за неговото разследване. Така че ние не сме наясно и твърде дълго в ИТН се чудехме защо продължаваме промяната и Кирил Петков в частност настояват за такава анкетна комисия за полицейското насилие. Това е декларация от името на група. Вие какво? Господин Караджов. Ще се наложи да го доизслушате. Ние не знаем за... Господин Караджов, може ли за секунда само да се обърне? Уважаеми колеги от ДПС, които сте развълнувани, да ви обясня, не се касае за точката от дневния ред и не касае темата. До тук не се касаеше, господин Цонев. Така. Защо е въпроса? Дали е само заради замитане на проблема под килима и защо не е за работата на МВР като цяло, за което мнозина от вас тук са пледирали много често. Особено на фона на скандалите, които всекидневно тресат това силово министерство. И те имат пряко отношение към неговото функциониране. Например, кой, кога и защо е натискал министъра на вътрешните работи? Кой всъщност кадрува в това министерство и дали последните изстъпления не са пряк резултат от това кадруване? Точно така. Но нека да продължим с задаването на въпросите. Ненадейно отговор на този въпрос даде самия Кирил Петков. В едно доста странно би го нарекал интервю за Нова телевизия във вторник, той влезе в пряк сблъсък с обадилия се по телефона вътрешен министър Калин Стоянов. Извън комичната ситуация един мандатоносител да разпитва в своя министър в ефир, вътрешният министър директно обвини Кирил Петков, че му оказвал натиск за смяна на ръководни кадри на МВР. Кирил Петков се опита да се измъкне в това интервю, но по един много странен начин, колеги, обърнете внимание. Той четири пъти попита Калин Стоянов дали е говорил с него след датата 17 август. Забележете, не откакто се познават, не откакто е назначен министъра, а точно от 17 август нататък. Което логично предполага, че преди 17 август е имал разговори или срещи, на които се обсъждала работата на министерството. Нещо, което между впрочем и двамата не отричат. Ще ви прочета дословни цитати от това интервю, които Кирил Петков дава по време на това истинско реалити шоу. 17 август беше последният път, когато съм отишъл при него. Става дума за министър. От август, когато беше последната ни среща, имало ли е обаждане или разговор с мен? Пита той. Аз ли съм единственият лидер, с когото не сте говорили след 17 август?
И четвърто, имали ли сте разговори с господин Пеевски или господин Борисов от 17 август до сега? Каква е тази сакрална дата, уважаеми колеги, 17 август? Че общо 4 пъти Кирил Петков я повтаря в своите въпроси към министъра. И на всичко това министърът отговаря, че до 17 август, тази сакрална дата, е имало много обаждания и срещи с Кирил Петков, както и с Бойко Борисов и Делян Пеевски, но след тази дата вече с никого не е говорил. И логично възниква въпроса, защо 17 август се оказва толкова ключова дата за отношенията между мандатоносител и вътрешен министър? Защо е тази фиксация на Кирил Петков върху датата 17 август? Дали не е, защото на 16 август бе застрелян видният бизнесмен и политически ментор на Кирил Петков и Продължаваме промяната Алексей Петров? Човекът, който по думите на лидера на другия некоалиционен партньор Бойко Борисов е осигурявал логистиката за създаването на това правителство. Тоест, до 17 август има човек, има логистика, има влияние и срещи върху МВР и срещи там. След това няма човека, няма я логистиката и няма влияние върху МВР. Българското общество има право да знае как се случват нещата в едно от най-мощните силови министерства. Кирил Петков дължи обяснение на всички българи за онова задкулисие, което осигури създаването на сглобката и за зависимостите, които продължават да крепят този порочен сговор. Затова ние от Има такъв народ смятаме, че трябва да се създадат не една, а поне две анкетни комисии за МВР. Едната да разследва какво е ставало до 17 август, когато е имало човек, имало е влияние, и една за след 17 август, когато нещо се е счупило в вашите задкулисни контакти. И това не е шега, нито е някакъв сарказъм. Проблемът с нерегламентирания натиск върху министри от това правителство приема толкова опасни за страната размери, че заплахва да избухне като мина в колелата на това правителство. Първо от натиск и заплахи се оплака министърът на електронното управление Александър Йоловски, за когото дори Продължаваме промяната не отричат, че е тяхно назначение. Сега се оплаква министърът на вътрешните работи Калин Стоянов, за който още се спори точно чие е назначение. Ако логистикът на сглобката беше жив, можехме да попитаме него. Но явно това вече не е вариант. Може би е време Кирил Петков да проговори, да му олекне. Извинявайте. Няма как да не отбележим и странното поведение на премиера Николай Денков, който и досега не е намерил време да разговаря с министър Йоловски по въпроса и да изясни дали наистина е заплашван от Кирил Петков. За сметка на това обаче вчера академикът най-после се охрабри и поиска проверка дали пък полицаи са заплашвали действащ министър. Нищо, че то сигнала от преди няколко месеца. Няколко месеца трябваха на храбрия академик, за да пристъпи към това свое смело действие. Нищо в криминалния казус Петков притиска Йоловски, Денков по стар български обичай се е снишил докато мине бурята. А трябва много ясно да заявим, че просто няма как и двете страни да са прави. Или и двамата министри лъжат, и те трябва незабавно да бъдат освободени, или и двамата казват истината. И ако и двамата казват истината, какво трябва да направи премиерът? Ами той трябва да се разграничи директно от Кирил Петков, който пак го няма в залата. Няма да казвам къде може да е, Тошко, извинявай. Да. Който от своя страна трябва да стане клиент на прокуратурата. Не може и мандатоносителят да е сит и министрите да са цели. Не е нужно човек да е пророк, за да предвиди какво ще се случи от тук нататък, ако ситуацията не бъде изяснена до край, колеги. Още при съставянето на това правителство бяха заложени множество бомби с закъснител, които една по една сега
започват да гърмят. И ако не бъдат обезвредени на време, в един момент ще взривят цялата ни държава. Благодаря за вниманието.